Кожата ти помни битката с акнето, но сега е време да заживее нов живот. Ще ти кажа 3 тайни, с които ще постигнеш нова, здрава, сияйна и гладка кожа. 3-та е най-важна. Решението е в цялостен подход с продуктите на Легенда. Първата тайна е правилната домашна грижа. Интензивна хидратация с хиалуронова киселина с серумът на Легенда. Набавяне на колаген и укрепване на еластичността с бустер красива кожа и правилната слънчева защита, която не омазнява, не създава комедони, защитава от околната среда, SPF 50+, антиоксиданти и орфеево цвете. Втората тайна. Професионална козметична програма по протокола на Легенда. За дълбока хидратация, за отстраняване на задържания себум, за възвръщане на правилното функциониране на кожата, за подобряване на еластичността и за отстраняване на последствията от лекарствата и лечението. И 3-та, най-важната тайна – да попаднеш в ръцете на Козметик Легенда. Козметик обучавам в Академия Легенда по моята методика, която дава резултати и успех във всеки един етап от твоята промяна. Ще ти изготви козметична програма за у дома, ще ти направи процедурите по правилния начин и ще ти помага да отбелязваш прогреса във всяка една от своите стъпки на промяната, за да постигнеш гладка, здрава, красива кожа, за каквато си мечтала винаги. Познаваш ли Козметик Легенда? Напиши в коментар думата Козметик и ще получиш контакти.